Туфа за маргаритките оберем ли? Къде има? Да. Има какво? Маргаритките ще Ще излезат. да Тия понабе. белите ли? Да. Оберете ги ли? Гасим. Бели пеперут. Колко бяха бройките някакви? Брои ли колко бяха? Колко бяха бройките? Ние ги носим до самите така, защото да скача. На кошница. Само че оттам вземе. Той търси Божия помощ моя во мне, Господи, помощи ми и почти се, да постидят се, посрамят се, ищущи душу мою, да възвратят се, разпяти постидят се, хотящи им излая, да възвратят се, абие, стидящи се, глаголющи им и благоже, да възрадуят се и да заселят се от Тебе, си ищущи Тебе, Божий, да глаголят вино, да възвеличат се, Господ, любящи име Твое, спасение Твое. Аз жениш, не съм и убог, Боже, помози ми, помощник мой и избавител мой е си Ти, Господи, не закъсни. Господи, услыши молитву мою, внуши моление мое во истине Твоей, услыши ме в правда Твоей, не вниди в суд и сърбом Твоим, яко не оправди се пред Тобой всяк живи, яко погна враг душу мою, смирила землю живот мой, посадил ме в темник, яко мертвия века, и уни во мне дух мой, во мне смете се сърце мое, поминух дни древния, учи се во всех делех Твоих, творение руку Твое, поучах се, воздех Тебе, ръце моя и душа моя, яко земля безводна е Тебе. Скоро слыши ме, Господи, изчезе дух мой, не отврати лица Твоего от мене и уподоби се изходящим прок. Слишано сотвори мне за утре милост Твою, яко на тяло това. Скажи мне, Господи, под Бонше, пойду яко в Тебе, взяй душу мою. Изми ме от враг ми, Господи, в Тебе прибивох, научи ме от Твоите воли Твою, яко Ти си Бог мой. Дух Твой благи настави на землю право. Имени Твоего ради, Господи, живиш ме правдою Твоя, изведеш от печали душу мою. И милостью Твоей потребишь и враги моя, и погубишь все служащие души мои, яко аз рад отнесем. Слава вечный Богу и на земле мир, человецких благоволение, хвалим Те, благословим Те,
кланяем Ти се, славословим Те, благодарим Те, великия ради слави Твоя, Господи, Царю Небесни и Божи, Отче, Вседержителю, Господи, Сине Единородни, и Исусе Христе и Свети Душе, Господи Божи, Агнче Божи и Сине Отеч, земния грех мира, помилуй нас, земния грехи мира, приеми молитва наша. Седя и одесну Отца, помилуй нас, яко Ти си един свят, Ти си един Господ, Иисус Христос, во слава Бога Отца, амин. На всяка нощ благословлю Те и възхвалю име Твое во веки и во век века. Господи, прибежище била си нам в род и род, аз рек, Господи, помилуй ме и изцели душу мою, яко съвърших Тебе. И Господи, к Тебе прибегнув, научи ме творити волю Твою, яко Ти си Бог мой, яко в Тебе източник живота, во свете Твоем узим се. Пробави милост Твою, бидъчно Тя, сподоби Господи в нощ Твою, без греха съхрани се род. Благословени си, Господи, Боже, Отец наши, Ти хвалим и прославено име Твое во веки веки. Води, Господи, милостта на нас, яко животворно Тя. Благословени си, Господи, научи ме оправданием Твоим. Благословени си, Владико, вразуми ме оправданием Твоим. Благословени си, Свети, просвети ме оправданием Твоим. Господи, милост Твоя во веки, делото Твое непресно. Тебе подобает хвала, Тебе подобает пение, Тебе слава подобает Отцу и Сину и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Амин.